Елате на приказно приключение. Сгушено в уюта на величествената Пирин планина, сред изключителната красота на чистата природа, се намира село Рожен, в което ние избрахме да направим хотел Златен Рожен. Декорирахме всичко в характерния стил за традиционния български югозапад. Изпипахме и най-малките детайли, така че гостите на хотела да могат да се потопят в автентичната обстановка на местния регион. Желанието ни е да се почувствате комфортно и максимално приятно по време на престоя ви в хотела. Искахме стаите да са уютни, красиви, да са в автентичния старовремски стил, като в същото време да предлагат всички удобства на нашето съвремие. Ето е нашата специална гордост – квалитетните бутикови вина с марка Златен Рожен, които произвеждаме с много любов и специфични познания в едноименната винарска изба. За да усетите и споделите с нас страстта ни към виното, създадохме място с изключително рядък дизайн и едно истинско различно усещане за вино. В дегустационната зала към хотел Златен Рожен може да опитате нашите вина и да се насладите на отличния им вкус и да се докоснете до тайните на правилното дегустиране в автентична атмосфера. Не случайно славата на виното от този регион се носи по целия свят. Затова ние засадихме стотици декари с качествено грозде, за което полагаме много грижи, което берем на ръка и от което произвеждаме уникално вино. Ние възродихме традицията в производството на сандански мискет – вино с вълшебен аромат, което ще ви плени завинаги. Емблематично е и розето на Златен Рожен със своя уникален сочен вкус и искрящ бледорозов цвят. Всъщност, всяко вино на нашата изба е уникално. Това е наша мисия. Винарска изба Златен Рожен разполага с най-модерното оборудване за производство на вино. Ние съчетаваме добрите традиции с високи технологии, но най-характерното за нас е, че приготвяме всяка една бутилка с много любов. Районът, в който се намира Златен Рожен, е един от най-екологичните в България. Тук въздухът е кристално чист и лековит, а възможностите за планински разходки са неизчерпаеми. На по-малко от километър разстояние от хотел Златен Рожен се намира Роженският манастир, който е един от най-старите манастири в България. До него може да се стигне както с кола, така и пеша. Но възможностите, които предлагаме, не спират до тук. Само на 20 км от хотела се намират дивечовъдните участъци Лопово и Студена вода, стопанисвани от Българска ловна компания. Там, на обща площ от над 2500 хектара, ние организираме индивидуално или групово ловуване, съобразено изцяло с вашите предпочитания и умения. Екип от професионалисти се грижи за цялостната програма. За комфорта на ловуващите предлагаме отлично оборудвана ловна база, подхранване на дивеча, поддръжка на открити и закрити чакала и квалифицирани ловни водачи, които се грижат за общата безопасност. На ваше разположение са също така ловно оръжие с модерна оптика и перфектно обучени ловни кучета. Ние в Златен Рожен държим на високото качество на предлаганите услуги и продукти. Това е и причината клиентите ни да запазват прекрасни спомени от истински пълноценната почивка, която са преживели тук. За екипът на Златен Рожен е лично предизвикателство и мисия вие да останете доволни и да се върнете при нас –